средата на миналия век, всъщност малко по-надесно, може би 64-та, 63-та, 65-та година, не мога да кажа точно кога, бех студент в ГДР и тогава ходех от време, се молех да дадат нещо превод или тъна, защото много хубаво плащаха. И отивам при госпожа Мюллер в Берлин, която и тя, като се виде така, като ми виде така, се седва бързо, веднага, така бъбръчна криза, в колата, нали, качиха в една в кола с 100 км чара да карат през града, намъкват ме в някакво огромно хале, някакво събрание тържествено. Обаче оказва се, че този получил бъбръчна криза преводач и те увисват изведнъж. Хубаво, обаче се оказа, че тържествено събрание, обаче не с българска, с румънска делегация. И точно излиза този румънски представител да държи реч и аз трябва да превеждам. Румънски нямам представа. Е, какво ще правя? Няма ли ги остава в беда? Излезах и почнах перфектно да превеждам симултанно. Симултанно, в смисъл, колкото думи каже, той гледа ми аз толкова на брой да кажа. А какво? Ето има ни значение. Ти без той такива глупости се говорят за дружбата, не знам какво са дните и минтири, а и повечето хора не слушат. Нали? И от тогава тази госпожа Мира така ме заобича. Така ме заобича, че още на другия не каза, тук имаме много важни хора от България, а професор Дечко Зунов и професор Асен Василев почват да им превеждат. Какво по-хубо, хем много пари дават, хем добре хранат и след, освен това ти осигуряват хубава компания, интелигентна. Да, и почнах, разбира се, веднага да превеждам. И на третия ден бай Дечко, казвам бай Дечко, защото въпреки, че не се познавахме до тогава. Обаче той е такъв човек, който некак си не допуска да каже себе господин професор или т.н. Той е просто една широка душа и широко скорен човек. И вика, бе, знаеш ли, Джеки, вика, тук някъде има къща на Барлах, къща музей на Барлах, техния скулптор голем. Викам, да, ама тя викам на 400 или 500 км от тук в Гюстрово. А вика, няма значение, нали имаме кола? Викам, кола имаме, пари имаме, нямаме проблем. Само че викам, днес имаше среща с някакви гедерейски художници, искаха да се видят с вас. Той вика, бе, викам, а не ги тези гедерейски художници, да не бе са по-добри от Барла. Качваме се в колата, качваме се на колата и отпрашваме. Нали, бая пътувахме, но стигнахме там, изправяме се вече доволни и изведнъж какво да гледаме почивен ден. Което в Германия това е страшно. Нали? Сега къщата на този, до къщата на музей на Барло, има по-малка къща, която живее този уредника. Сега, ако беше в България, няма проблем. Нали? Почивен ден, има малко така, малко кокетнични, тънък си слопая работа. Обаче в Германия и малко по-иначе. Звъннахме, отвори и аз като го видях само, разбрах, че работата няма да стане. Той е точно типичният железен немски бюрократ, който обяснихме, приказваме, той само каза, за мене буквата на закона, за закона е над всичко. Заповядайте утре в 9, от 9 часа, викам, те заминават. И тъмен готви да затвори вратата. И този Асен Василев си почна си така много стана мъжно и си тупче олата. Изведнъж лицето на този на немския железен бюрократ се промени, погледна олата, вгледа си, каква е тази ола? Може ли да я погледна? А откъде я имате? И се оказа, че той бил колекционер на лози. А, вика, заповядайте, заповядайте, нали, почерпи с кафе, кухани направи та госпожата. Нали, разгледахме тази колекция от оли, възхитихме се естествено. Тя наистина беше впечатляваща и всичко подредено по-немски, направяме на хубаво. И след това вече ни заведе да отвори къщата музей. И се разгледахме всичко, даже и много помещения, които иначе не се разглеждат, но той ни... Още беха много, много, много доволни хората. Поначало към всеки човек има подход към неговото сърце, стига да намериш към ключ. Даже и да е железен немски бюрократ. Това ми беше фактически първата среща с Дечко, но след това в София сме се срещали, ама не сме били приятели, нали? Срещали сме се, нали? И по различни поводи. И по едно време идва един мой приятел, художник също колега, Бата Колю. Вика, Джеки, ти вика си приятел с Дечко. Викам, не съм приятел, викам само, ама вие така хубаво си говорихте преди 2-3 дена в клуба.
Викам, дечко, друго си говори с всички хора много така мило и задушевно. А вика, има много голям проблем, трябва да ме заведеш при него. И ми викам, аз му имам телефона, мога да му звънна, колега си, колега, обадих се, отивам. И той обяснява на дечко, викам, така и обяснява, че от общината този главния художник, който е, те, нали, правят някакви планове на София. Той се скарал нещо с него и он е нарочно завъртел плана така, че да му бутнат терасата. Нали? Терасата беше подобна на тази, на тук, като картината. Не е точно същата, но така много приличаше. И той вика, добре, бай дечко, вика, добре, аз какво да направя? Този идиот го знам, обаче с такива говеда не искам да контактувам. И той вика, добре, не можеш ли да дразнаш и тук една рисунчета да направиш и ще обявим паметник на култура за терасата. Той вика, да, вика това, хо-хо, разбира се, извади една скица, ето виж. Тази скица ти си художник. Фръсни едно графито, нали? И аз ще ми викнеш, после аз ще дойда да го подпиша. Нали? И отърва терасата си му седи още с една рисунка от байдачко.